Церемонията по първата копка започна с приветствие от градоначалника на Видин Цветан Ценков. Ние се намираме в триъгълника на толерантността. Няма как историята, бъдещето на Видин да продължат без реставрацията на този прекрасен храм, който е изключително творение на архитектурата и духовността, каза Ценков. Защо той трябва да се превърне в културен център? Първо, защото това е желанието на дарителите от еврейската организация в България Шалом. Затова община Видин, като ръководител на проекта, като община, която получи това дарение с единствената презумпция наистина, този прекрасен храм да се превърне в духовен център, който да даде шанса на хилядите еврейски туристи и чуждестранни туристи, които стъпват тук на брега на Дунава. Ценков пожела успех на строителите, като подчерта, че ще се следи стриктно проекта да се изпълнява качествено и в срок. Трябва да имате огромен респект от това, което хората за една година са построили преди повече от 126 години. Защото целият град, всички приятели от Израел, от еврейската общност в България ще ви наблюдават и ще ви бъдат рецензенти на вашия труд. Повярвайте, че община Видин като инвеститорски контрол няма да пожали усилия с екипа си да наблюдава този мирен процес на възстановяване. Възстановяването на този храм и превръщането в културен център само потвърждава усилията на българското общество, на българската държава, на Европейския съюз в това, че наистина тези храмове и паметници трябва да продължават традицията, която ние дълги векове сме имали на мирно съвместно съществуване, на защита на нашите братя с еврейски корени по време на Втората световна война, за която всички вие знаете. Така че аз с гордост ще се радвам отново да ви събера след една година, може би и половина, защото крайният срок по договора изтича през октомври 2022 година. Символичната първа копка направиха кметът Цветан Ценков, председателят на Общинския съвет Геннади Велков и архитект Андрей Тодоров от Дружество Паскен 2020. Както повелява традицията, деца от читалището в село Кутово лиснаха менча с вода, за да завърши успешно реставрацията на синагогата. А, така, браво! След официалната част, в конферентната зала на средновековната крепост Баба Вида бе направена презентация, която показа как ще изглежда бъдещият културен център Жил Паскин. Тя бе представена от архитект Драгомир Йосифов от Дружество Паскен 2020. Направихме едно 3D заснемане на сградата с скенер. Съответно, ползвахме и различни видове други техники, като дронове. След което в проучвателната част преминахме през доста аналитични процедури, включително и вкарахме лицензирани лаборатории, с които все пак да установим сегашното актуално и физическо състояние на сградата, нейната здравина. Освен да я реставрираме, но и на всичко отгоре тя да отговаря на съвременните изисквания за достъпна среда и безопасност. Искам да благодаря на целият проектантски колектив. Наистина, това е проект, който ако трябва като проектанти, може би професионалист да кажа, който трябва да се работи не по-малко от година, за да стане, но който го може, го може. В крайна сметка продукта е на лице, разрешение за строеж има и стана нещо прекрасно. Надявам се, че общината го оценила достойно. Проектът реставрация и адаптация на синагога Видин в туристически обект Културен център Жил Паскин се осъществява с финансовата подкрепа на оперативна програма Региони в растеж 2014-2020 година, съфинансиран от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие. В края на 19 век синагогата е била изградена само за една година и открита през 1894 година. Сградата е построена изцяло с дарение на еврейската общност във Видин, евреи и българи от цялото княжество България. Планът на синагогата е изготвен от италиански архитект. Тя е втората по големина в България.